кулоарите на парламента, защото там от сутринта е доста динамично и горещо. Днес Борисов пред колегите журналисти обяви външно министерство, остава на ГЕРБ или отиваме на избори 2 в 1. 2 в 1 визира изборите, които предстоят по план европейски юни месец, но допуска плюс извънредни парламентарни избори. Нека да чуем какво каза той в детайли. Всякакви предложения са правени, и ние, и те, но ние разбрахме, чухме тяхната червена линия или външно, защото трябва ПП да се показвали, иначе няма да се показват и всичко друго се чупи. Щом има такава червена линия, разбираме ги. Чупите. Единственото, което можем да предложим разумно, е поне изборите да са 2 в 1, да не харчиме пак 300-400 милиона. Интересно, към момента не са говорили някои от лидерите на Продължаваме промяната Демократична България. Говори обаче председателят на парламентарната група на ДПС Делян Пеевски, който каза така: избори 2 в 1 не са добре за страната, но за ДПС са. Продължаваме промяната Демократична България да се овладеят и да се научат, че писаните неща трябва да се спазват, не трябва да тласкаме страната в тази криза. А като записаните неща визира това, което е било записано в управленската програма по отношение на ротацията, че Денков трябва да стане министър на образованието и вице-премьер, а не министър на външните работи, каквито желания станаха ясни от негова страна и от страна на Продължаваме промяната Демократична България. Какво се случва на политическия небосклон? Това коментираме в следващите минути заедно с Евелина Славкова от Трент и Марчела Абрашева, регионален директор за Източна Европа в Международна агенция Кантар. Здравейте, дами! Здравейте! Какво става? Какво се случва? Задават ли се наистина едни избори 2 в 1? Или всички тези изявления остават в медийното пространство като нещо, което трябва да поддържа така напрежението. Все пак да се показва, че те се обичат, ама не толкова много, защото вчера имаше известни така любовни обяснения. С усмивка го казвам, разбира се, иронично. Ами аз мисля, че никога не са се обичали. Никога няма да се обичат. Това го обсъждаме от самото начало на тази управленска конфигурация, която общо взето наистина беше неизбежна в този момент. И ми се струва, че нищо ново не се случва, т.е. не се случват неща, които не сме гледали вече многократно. Идват ли извънредни парламентарни избори обаче? Аз не виждам логика за извънредни парламентарни избори. Виждам отново за пореден път опити на всяка една от двете страни да получи за себе си по-добри условия. Дори е маловажен според мен въпроса, дали това е особено важно в момента за ППДБ, външното министерство, или за ГЕРБ, или за двете страни. Хрумна ми, докато слушах тези разговори. Вчера господин Борисов каза други неща. Сега сме петък сутрин. Все още има време до края на деня да бъде променена позицията. Ние общо взето сме го виждали това нещо, да се променя мнението. Гледаме го непрекъснато. Не виждам логика, аз поне да бъде по този повод. Имаше съвсем най-разнообразни други поводи и причини в тези 10 месеца да се разкъса управлението и то някакси оцеля. Нека да не забравяме все пак, че предстоят промени в регулатори, предстои довършване на промените в съдебната власт, които от някакси двете страни имат макар и различно мотивиран интерес. Предстои това, което касае България в еврозоната и Шенген. Предстои, има икономически процеси, т.е. нещата, които са залог за това в момента да бъде прекратен политически процес и да се започне нова спирала, ми се струват по-големи. Като казвам това и свършвам, правя оговорката, че в такъв тип отношения, които са и пред медиите, и така просто ми идва на ум дума, като не искам да кажа, винаги има елемент на непредвидимост. Тоест, когато има бурни страсти, в някакъв момент сериала може отиде в друга посока, независимо от логиката на участниците. Но все пак мисля, че до понеделник има време, че и до сряда има време, а пък до деня на ротацията мисля, че има адски много време. Добре, госпожа Славкова? Съгласна съм с това, което вече беше направено като анализ, особено в частта свързана с предсрочните избори. Повече от ясно е, че нито една от политическите сили няма интерес да отиде на предсрочни избори. ГЕРБ няма ли обаче, според социологията, прощавайте? Какъв е интерес на ГЕРБ да отиде? Ние първо виждаме все повече нежелание на хората да отидат да им гласуват. От друга страна, едно замръзване всъщност виждаме на електоралните данни. Само едни твърди електорални ядра. Никой няма на къде да се разшири. Никой не нараства, така ли? Никой не нараства, всички стоят в някаква... Това са твърдите ядра.
дори през инструментите на социологията ние започваме да хващаме нещо много интересно. По принцип е много престижно да кажеш, че е хубаво, че ще отида да гласувам, а в същото време виждаме дори спад лек там по отношение на декларативното ниво, че ще отидеш да гласуваш. Не само заради честотата на изборите, заради отвращението, което българските избиратели вече изпитват към тази сглобка, към тази политическа класа, но няма нещо, което да ги мотивира да отидат да гласуват. От друга страна, освен тази, нали, няма на къде да се разширяват, другото нещо, което е по-скоро притеснително, е други политически проекти. И тук ще припомня политическия проект, около когото коментираме вече месеци, да, ще се случи или няма ли да се случи по отношение на президента. Ако това е също външна заплаха в крайна сметка за всички политически партии, за тези, които участват в сглобката. Тоест ще се появи нещо ново. Дали ще бъде около президента или около някой друг. Не знаеш точно как обществото ще реагира на цялото това нещо. Ние виждаме едни данни, казват, ама не, ние не ги харесваме, много ниски нива на положително отношение към правителството, много ниски нива на положително отношение към парламента, нищо изненадващо, да, в тези данни. Не знаем как точно ще излязат, кои ще излязат за да гласуват, нали, малко им е неясно. Тоест, може да дадат възможност на нов политически проект, който много да пренареди ситуация. Тоест, това е допълнителен мотив да не отидат на избори. Другото нещо, допълнителен мотив. Другото нещо, каква конфигурация ще се случи? Каква по-различна конфигурация, изключваме примерно някакъв друг политически субект, каква друга конфигурация ще се случи? Ще направят ГЕРБ с ДПС и с Възраждане или с БСП? При цялата евроатлантическа линия, която се опитват всячески да аргументират като много важно лепило за тази сглобка. Ами много трудно ще се случи. Така че това ми е в контекста извиваме ръцете, ще го наблюдаваме през целия месец февруари, това, че не се подписа коалиционно споразумение извън този документ за управление, който подписаха. Да, управленска. Няма коалиционно управленска програма, няма коалиционно споразумение за това. Ти колко души ще дадеш? 3, а пък аз ще дам 5 и така нататък. Това всичко в крайна сметка води до тази ситуация да се извиват ръцете и ние да се опитваме да коментираме техните действия. Ако влезем обаче в детайли, защо е толкова важно това външно министерство? Надценено ли е то или наистина е важно? Откъде изведнъж дойде това желание от страна на премиера Денков да оглави външно министерство? От страна на Продължаваме промяната Демократична България също. Пак да кажа, това е като ние чуваме през вас, като медии, като публични техни коментари. На мен лично мотива... Дали имате обяснение? Да, вие не, на вас, нямам обяснение. Това, което и ние чуваме. Не мисля, че това, което се представя като мотиви, някакси са реалните мотиви. Не мога да преценя това. Освен това, не изглежда единствения спор. Може да има спорове и за други министерства, и за други постове. Това беше очаквано. Сега ни се струва най-важно, защото в момента то е спорно. Може би другата сряда ще бъде спорно някакво друго министерство. Връщайки се назад към това, което Евлина каза, напълно подкрепям, само да вметна. Яростта на избирателите и тяхното разочарование също понякога е мотив да гласуват. Но истината е, че няма промяна в електоралната картина, действително, че партиите продължават да битуват в ситуация, в която който и каквито гласове да изкара, трябва след това да партнира поне още с три формации, т.е. това, което виждаме в момента. И в крайна сметка на избори винаги носят риск от това нещо да бъде загубено и то да не компенсира пък това, което би могло да бъде спечелено. Рядко, между другото, по-рядко, хайде да не казвам рядко, но по-рядко говорим за избирателите, повече говорим за формациите покрай социологическите изследвания, какъв електорат имат, каква е стабилността им, нарастват ли, ерозират ли. Да поговорим малко за избирателите. На тях как им ще им се отрази като нагласа да отидат до урните всичките тези разправи и медийни? И задавайки този въпрос, опитвам да разбера кой ще се окаже губещия от тези формации? ГЕРБ, Продължаваме промяната Демократична България, ДПС, Възраждане. Наблюдаваме тази риторика. Кой ви изглежда в момента според тези изявления, които стигат до избирателя, най-губещите от гледна точка на мотивацията на един избирател да отиде да подкрепи един или друг? Много е труден този въпрос. Най-малкото, защото чисто политически много вода ще изтече, когато има, евентуално ако има
Въпросът е, че говорим сега за един голям компромис в това управление. Аз смятам, че в голяма степен и това, което виждаме в крайна сметка като някаква ерозия, се състои най-вече в Продължаваме промяната демократична България. Особено сред... те обещаха нещо много сериозно на своят електорат. Ние ще ги... Не само, че няма да се коалираме с тях. Ние ще изчистиме тези, ние ще махнеме тези модели, Бойко Борисов, Делян Пеевски или който да било. В крайна сметка те пренебрегнаха основата, върху която в крайна сметка се базира и върху която в крайна сметка се създаде тази партия. На изборите през октомври те станаха много начесто 2022 година, преди изборите през април 2023-та. На изборите през април 2023-та се видя, че всеки десети, който беше гласувал за Продължаваме промяната демократична България през октомври, през екзит по оговора на нас и на останалите колеги, отидоха да гласуват за Възраждане. Тоест тази партия и тези избиратели, освен много-много-много твърдо ядро, което вярва в тях все още, там може да се случи някаква драматична ерозия. Но много зависи от целият политически контекст, на който ще бъдем свидетели до края на... Прекъсваме за кратко. Здрави сме, живи сме, всичко е наред. Но това е всъщност цялата политическа ситуация, толкова динамична. С глобката се щупи. Добре, няма да прекъсваме, колеги. Всичко е наред. Без сътресения, надявам се да няма повече. Клати се. Всичко се клати, да. Различните привърженици на различните политически партии реагират различно на сигналите и на медийните скандали и дискусии, да кажа така. Поне повечето социологически данни сочат така едно разколебаване, да кажем, на електората на ППДБ. Нека не забравяме обаче, че от другата страна стои това, което те обясняват на своите избиратели, че този компромис е бил необходим и че без този компромис нямаше да има такива постижения, независимо те дали са спорни. Казвам накратко, ние не знаем какво и как би мобилизирало хората. Аз, между другото, съм леко скептична по отношение на така новите политически проекти, независимо те около кого са, защото тук има един феномен, тъй като по добри основания, начина по който ние по принцип говорим за своите политици, именно избирателите са преобладаващо негативен. И има този аспект, че когато питате хората нещо ново, да, хубаво ли е да има, и така, да, хубаво е. И въпреки това, повечето нови политически проекти, които така дълго са готвени и се обсъждат, то ще стане нов, обикновено рязко се различава като реална електорална подкрепа от това, което се каза предварително. Напротив, когато имало нова изненадваща партия, тя винаги се е появявала съвсем от трето място в последния момент. А има ли заряд, ако влезем в това, което и Евелина каза, и сега вие казвате в последните си изречения, има ли потенциал наистина една нова формация? Има ли една ниша, която да обере на практика и онези, които не гласуват, и онези, които са разочаровани от вота си на предишни избори? И дали тя е там от президентството или някъде другаде? Те не са един отбор. Сега, аз имам особено мнение по въпроса за негласуването, страшното разочарование и така. Значи, без никакво съмнение, една значителна част от хората не гласуват. Само, че между тях има много, които въобще не са гласували последните 10 или 15 години. Те просто не се интересуват от политик. Не ни се иска да е така, но е така. При тях не е въпрос на разочарование, просто не участват в този политически процес. Също така смятам, че спадането на гласуването все пак е свързано и с това, че по-малко българи живеем на територията. Тоест, не бих автоматично казала, че така се разпада гласоподавателното тяло и не искаме да гласуваме. В Европа има страни, които от години гласуват по-малко от една трета от хората. Не, че това е хубаво. Просто казвам, че не е нещо ново, което не е задължително да се обсъжда катастрофично. А връщайки, по-скоро е нужно да погледнем данни, отколкото задължително да правим заключение, че има, видите ли, 50% отвратени българи, които някакси новия проект ще върне в изборите. Не вярвам това. А връщайки се на вашия въпрос, винаги има възможност за нещо ново да бъде предложено на избирателите. Проблема ми е, че аз не виждам какво се предлага в момента от към президентство или някъде другаде. Не виждам посланието, не виждам причината някой да подкрепи. Последните нови, които се появиха, бяха в годините около 5-те избора с промяната, когато имаше много ясно съобщение.
първо от ПП, после от ИТН. Ние сме промяната. Ние искаме да сменим модела. Аз тук не виждам какво се казва, поне до този момент. Благодаря ви, госпожа Абрашева. Финални думи от вас. Ще бъде много динамичен месец. Дали тя е много дълга тази тема, която обсъждаме. Очевидно ще бъде много динамичен. Ще има ротация. Ще имаме избори само за европейския парламент. Почти сигурни сте, че само за Европейски парламент. Вижте, няма особена политическа логика не минимален. Се вижда в това да имаме избори 2-1. Да. И дори само да погледнете като интереси на политическите партии, също не се вижда тази логика. Така че най-вероятно поне тези 18 месеца, които са дадени като заявка от страна на тази сглобка, не коалиция и както там вече я наричаме, то се наложи всъщност сглобка, да управляват. Въпросът е след това какво следва. Тогава ли отиваме на избор или ще имаме нова ротация? Отговор на този въпрос ние не получаваме от политиците към този момент. Благодаря ви, дами. Благодаря ви. Тепърва ще следим. Ще бъде наистина много динамично и интересно през този месец. Ако ми позволите едно изречение, много ми се иска все пак около европейските избори в нашия обществен дневен ред да влезе и Европа, защото е важно. Трябва. А не между другото, ние започнахме да говорим за евроизборите и между другото и следващия ни разговор с вас. Европа също се развива, не само сколко. За именно евроизборите, а особено и в контекста на геополитическата обстановка. Не знам защо си мисля или може би имам някаква надежда, че тези евроизбори ще преминат под поне е толкова малко повече интерес от страна на всички избиратели в България. Евелина не е особено съгласна с това. Зависи от нашата. Да, зависи от много фактора. Но важна година, последно изречение, прощавайте, важна година не е само за европейските избори, много избори ще се случват, изборите в Съединените американски щати. Тоест трябва под внимание да се гледа всичко това, което се случва в света, защото то рефлектира в България. Благодаря ви, дами, благодаря ви. Уважаеми зрители, реклама и продължаваме до 12. Останете с нас.